Въпросът за инфлацията определено е ключов за всички икономики, а именно и след ключова среща, която продължава и в момента между Международния валутен фонд и Световната банка. Сега предстои именно за това да говорим в нашето студио, заедно с доктор Антоан Шотаров, предприемач и преподавател по икономика в Университета по национално и световно стопанство. Здравейте, добре дошли в студиото ни. Здравейте, благодаря ви за поканата първо. За мен ще бъде удоволствие да си поговорим за икономика. Абсолютно важна и ключова тема. Както чухме преди малко и от нашите колеги, въпросът за инфлацията остава на дневен ред. Такива са и с това са свързани прогнозите на Международния валутен фонд и Световната банка. От Международния валутен фонд всъщност излязоха с прогноза за ръст на икономиката през настоящата година до 1,7%. Какво означава това? Какви фактори играят ключова роля в случая? Благодаря за хубавия въпрос. Като първо, може да поговорим съвсем накратко за, вие казахте, важността на инфлацията. Но то всеки човек я усеща. Дори да не говорим за икономиката, говорим за всеки един човек, всяка личност от нас, всеки един, когато влезе в магазина, когато реши да види какво може да се закупи, той усеща ежедневно влиянието и тежестта на тези процеси. Приложен през цялата призма на глобалната икономика, само си представете какво влияние има на световните пазари. Това, което преди малко показахте за анализите за борсите и за финансовите пазари, инфлацията как им влияе или прогнозите, или това, което се случва МВФ и Световната банка, среща им. Ами, когато правим анализи, ние използваме технически анализ, който е на база графики, фундаментален на база събития. Това дали ще излезе днес прогнози за инфлацията, оказва огромно влияние върху акции, облигации, върху финансовите продукти, които могат да се търгуват. Същото и със срещата на Световната банка и Международния валутен фонд. Няма как тази среща да не окаже ключово влияние днес върху инвестициите и всичко, което се случва на финансовите пазари. Сега, влизайки в конкретиката на това, което казахте за прогнозата, първо обаче много важно е да отчитаме винаги, че това е прогноза. Защото последните няколко години светът ни доказа, че ние може да си правим прогнози, обаче могат да се случват съвсем различни неща. Пандемията. Какво се случи 2020 година? Имахме прогноза за икономически растеж в световен мащаб. Пандемията изтри около 7% от глобалния вътрешен продукт. Представете си, световната производителност 7% изчезнаха. Това горе-долу е брутния вътрешен продукт на една Германия. Сякаш Германия не е съществувала 2020 година. Просто да си го представим. Така че винаги трябва да имаме едно на ум, когато правим прогнози. Прогнозата на МВФ е абсолютно коректно, цитирахте данните и веднага може да сложим прогнозата на Световната банка. Световната банка пък каза, че ръста ще бъде с 1,4%. По-важното обаче, което е тук, че Световната банка за пореден път намаля този ръст. Тоест, оказва, че те са били по-големи оптимисти, че ще бъде по-добро представянето на България, то се оказва, че не е толкова добро. Световната банка, ако сравним данните преди 6 месеца и сега, буквално намаля прогнозата за пореден път, т.е. показва, че ние не се справяме достатъчно добре. Защо мислите? Защо мислите наблюдаваме всъщност именно такова намаление на оптимизма по отношение на икономическите показатели? Веднага ще кажа, че първо е важно да отбележим, че в глобален мащаб е същото. Т.е. ако се зачетем доклада на Световната банка, ще видим, че техните прогнози като цяло за Европа, Азия, за света, те са в намаляваща посока. Т.е. дали са били прекалено благосклонни, когато са ги правили предишните години, дали са отчитали, че определени фактори като пандемията ще се справим по-бързо с нея, че войната в Украина ще се справим по-бързо с нея, че няма да възникват други конфликти или геополитическата обстановка ще е по-спокойна. Нали, всичко това най-вероятно се е вземало предвид и се приемали определени рискове. За съжаление, светът не се справя достатъчно бързо и достатъчно добре с тези предизвикателства. И ние в момента виждаме, че България се представя както останалите държави в процентно отношение. Но какъв е проблема? Проблема е, че ние стартираме от много ниска база. Ние сме последни в Европа, такива бяхме и като влязохме в Европейския съюз, такива сме и сега. Последни сме в Европейския съюз. И тогава да си с резултат като другите не ти е достатъчно. Този резултат не може да те доведе да изравниш стандарта на живот, да постигнеш наистина икономическо развитие, което би искал да целиш. Защото в икономиката се очаква, че като почнеш от ниска база, ти можеш да правиш по-високи стъпки и много по-висок ръст. Но ако погледнем историческите данни, ще видим, че за съжаление по определени причини България не прави това, което е много негативен аспект. И сега, ако се зачетем в доклада, ще видим защо според Световната банка е така.
И Световната банка буквално ни казва, имате нужда от реформиране, имате нужда от реформи, реформи в ключови сфери на дейностите, имате нужда от спокойствие в политическата обстановка и среда. Защото как да дойде външен инвеститор, като е нестабилна економиката, като е нестабилна политическата система? Няма как да привлечеш външни инвестиции. А без външни инвестиции няма как да имаш устойчива и силна економика. И бърз пример. 2007 година ние се присъединяваме към Европейския съюз заедно с Румъния. Много интересно. Румъния, знаем като население, като площ, е значително по-голяма и тогава, и сега от България. Но попреки чужестранни инвестиции, ние имаме по-висок и като абсолютна стойност и като дял от БВП 2007 година. Какво се случва сега? Изоставаме значително и като дял от БВП, и като абсолютна стойност. И основната причина, която се извежда, е липсата на сигурност от чужестранните инвеститори за правовата държава, т.е. да са спокойни, че като инвестират в България, инвестицията им е подсигурена, че финансовата ни система е достатъчно стабилна. Липсата на сигурност у нашите партньори. Засегнахте периода, в който България стана част от Европейския съюз. Сега се намираме на прага на един друг абсолютно важен, на една друга важна крачка. Потенциалното да влизане в еврозоната. Какво казва обаче Световната банка? Инфлацията и проблемите с инфлацията могат да бъдат пречка пред страната ни. Ще преодолеем ли тази пречка? Световната банка буквално казва, дава оптимистичен сценарий в намаляне на нашата инфлация и тази година и следващата година, но все още задържаща се на сравнително висок процент. Но пък казва, че задлъжнялостта ни, което е много важен маастрихски критерий, на който да отговорим, ще се задържи под 3% според тях, така че ще отговорим. Сега, инфлацията, икономистите имаме един много голям проблем, когато говорим за инфлация. Основният икономически инструмент е лихвения процент. Но какъв е баланса? Ако дигнем много рязко лихвите, ние убиваме до някаква степен икономическото развитие. Ограничаваме го. Нека не използвам прекалено силни термини. Нека не го убиваме, но ограничаваме икономическото развитие. Тоест, ние ще стимулираме по някакъв начин по-висока безработица. Тоест, цените ще паднат, обаче пък хората няма да имат най-вероятно заплати и пари да си ги купуват. В другия случай, когато инфлацията е висока, цената е висока, човек взима заплата, но пък му става все по-скъпо и покупателна способност му пада. Затова не е лесно това решение, което икономистите постоянно се опитват да вземат, а именно къде е баланса. Къде е баланса между това да не ограничаваш, да не спираш, да не възпираш икономиката, в същото време цените да не летят в облаците, като за инфлацията сега те са доста ясни причините, които я доведоха. Едната е пандемията. Защото пандемията, тези спасителни мерки, които бяха свързани с печатане на пари и буквално горене на пари, които се даваха, това нямаше как неминуемо да не доведе до висока инфлация, защото те не са създадени в икономиката тези пари. И нямаше как да не доведе до инфлация. След това нарушените коридори на доставките. Второто нещо, което дигна цените много бързо. След това войната. Войната в Украина, която енергийните ресурси, всички рестрикции спрямо Русия и взаимодействието на Русия с останалия свят. Като вземем комбинацията от тези три фактора, няма как да нямаме тази инфлация, която имаме. За щастие, Световната банка отчита, че според тях България ще продължи да намаля инфлацията, като дори 2024-та смята, че може да паднем под 5%, което е значително по-добър процент, ако го сравним с 16-18, Унгария 23%, нали, ако вземем други страни от Европейския съюз. Така че по-скоро мисля, че Световната банка в техния доклад са оптимисти в това, че можем да отговорим на изискванията. По-скоро въпросът е тук в България дали ще се обединим около това, че искаме. Говорим сега с вас за наистина важността на политическата обстановка, инвестициите, които идват от чужди държави. Имаме сега един конкретен пример за опит да променим виждането за България от страна на чуждестранните инвеститори като дестинация за инвестиции заради ниски заплати. Говоря за повишаването на минималната работна заплата от страна на правителството. Едно решение, което всъщност достига рекордни стойности по отношение на размера на тази заплата. Могат ли в действителност такива стъпки да се окажат ефективни по отношение на промяна на инвеститорското настроение към България? Ако вземем конкретния пример инвестиции, чуждестранни и вдигане на минималната работна заплата, то по-скоро посоката би била в друг анализ, защото когато повишаваш разходите, то бъдещия инвеститор по-скоро ще си каже, ме ми става все по-скъпо. Що да инвестирам в тая държава? Що да инвестирам, като на мен разходите на месец, че ми се увеличат, то няма да ми спести разходите. Така че това повишаване на минималната работна заплата
то по-скоро не е толкова ориентирано към чуждестранните инвеститори. Това си е социална политика, която държавата иска да предприема, защото хората имат нужда. На база тази инфлация, на база тези разходи, хората имат нужда да бъдат подкрепени. Но въпросът е тук отново е дилемата на къде е баланса, къде е баланс, къде държавата трябва да те накара да дадеш едни пари и къде е това човек колко ще създаде със своя труд. Защото един предприемач или инвеститор, за да инвестира, защото предприемач какво прави? Той поема целия риск. Разбира се, после възвръщаемостта отново е за него, но той, за да поеме този риск, той трябва да е сигурен, че тази възвръщаемост му е достатъчна или е така, каквато иска. И когато разходите ти нарастват значително, когато ти не виждаш такава добавена стойност и започва да се чудиш, искаш ли да инвестираш в България? Реално, пътят, през който можем да повишим инвестициите в България, ако покажем, че един българин носи много висока добавена стойност и той е сравним с работника във всяка една силно развита западноевропейска държава. Но пък ако вземем показателя БВП на глава от населението, който показва именно производителността на един наш работник тук и го сравняваме с чужбина, ще видим, че ние много изоставаме. По-скоро това е начинът, по който ако покажем, че ние нараства нашата производителност на труда, тогава чуждестранният инвеститор ще си каже, ето вижте, България, производителността ще ми е сходна с тази, която е тук, заплатите все още не са на това ниво, по-скоро той ще гледа разходите. И затова, ако му кажем, ние дигаме заплатите, това за него няма да изглежда особено стимулиращо да дойде да инвестира тук. И сега другият въпрос е, Европейския съюз така ли, че прие какъв трябва да е размерът на минималната работна заплата. Така че ние ще трябва да го изпълним това нещо. Въпросът обаче, всеки човек трябва да осъзнае, че да вземе тези пари от предприемача, той трябва да ги изработи за предприемача. Ако не ги изработи, предприемача ще използва роботи, автоматизации, софтуер и просто хората ще останат без работа. Ние ако дигнем преклено много минималната работна заплата, това по-скоро ще създаде безработица. И както държавата често си мисли, че тя подобрява нещо по този начин, тя може и да го влошава, защото много предприемачи си кажат, мен ми е по-евтино да използвам софтуери, по-евтино ми е да вкарам роботи. Освен това пък общински предприятия и администрации, които си планирали бюджета вече, при тях минималната работна заплата оказва огромно въздействие върху всички заплати, защото всяка следваща стъпка на другите заплати, тя е свързана с минималната. И това оказва огромен ръст в разходите, които се правят за заплата. Определено технологичния свят и развитието на технологиите са ключови за движенията на пазара на труда, за развитието на бизнесите. Преди да обсъдим и този въпрос, накратко ми е интересно вашето мнение относно ефекта от настоящия конфликт между Израел и Хамас върху икономическите показатели и по-специално инфлацията. Първо искам да изкажа съболезнование за всички, които имат жертви в този конфликт, защото независимо от коя страна си всяка човешка жертва, това е най-лошо нещо, което може да се случи, защото икономиките, те ще се оправят. Рано или късно, ако погледнем исторически план, има тенденции, то е цикличност. Имаме кризи, имаме възходи, имаме пандемии, имаме периоди с инфлация, имаме с ниска инфлация, имаме с умерена. Това са цикли. Те се повтарят, променят се, но те ще се оправи. Човешкият живот може да се възстанови. Именно затова. Това е едно от най-неприятните неща, които можем да изживеем заедно с пандемията. И обаче то оказва огромно въздействие върху икономиката, именно както и пандемията го оказа. Как, разбира се, ще окаже въздействие върху инфлацията? Ами, за съжаление, ако продължи достатъчно дълго, може да е проинфлационно, поради проста причина, че ако се ограничи икономическото развитие на Израел, а Израел, всички ние знаем, че е известен с суперсилната стартъп екосистема, която има много иновативните компании, които са там, фондовете за рискови инвестиции, които оперират суперактивно там. Тоест, много активно ще се засегне например тази сфера, стартъпите и иновациите. Защото Израел е известен с добрите си възможности и добрата среда за разработване на стартъпи и иновации. Като намаляйки възможности за икономическо взаимодействие между държавите с Израел, това неминуемо ще доведе, че на тях ще им стане по-скъпо. Освен това, ако служители там спрат да работят, то фирмите ще спрат да доставят това, което са обещали, защото сигурно си има много служители от Израел, които работят за чужди компании. Например, аз съм съсобствен в софтуерна компания, нямам служители в Израел, но ако имах служители там, които сега са милитаризирани или пък нямат интернет в момента, или пък са някъде в скривалище или каквото и да е било, както беше в Украина, те спират да произвеждат. Моята фирма спира своето развитие в момента. Това оказва икономическо въздействие веднага върху нея и сериозен икономически ефект, което пък ограничава и икономическото развитие цялостно. И сега най-важното е колко бързо този конфликт ще се ограничи до това, което беше
преди миналият уикенд. Защото той, за съжаление, си продължава вече десетилетия и явно светът не може да се справи с него. Но тази ескалация сега може да доведе до сериозни икономически последици за света. Всъщност, истина, предстои тепърва да видим как ще се развие ситуацията и какви ефекти ще окаже, както казахте и вие, затварянето на един бизнес оказва доста негативни последици от икономически аспект. Много ви благодаря за това участие и за този разговор и ще ви очаквам отново, за да довършим темата за технологичния въпрос.